Живеем в свят, който има едно единствено качество, което е голям проблем за нас. Предвидимост. И всъщност цялото ни съществуване в света представлява някакъв начин да се адаптираме. Защото ние изпадаме в ужас тогава, когато не може да се обясним нещо. И самият факт, че сте тук, това е начин, по който всъщност логическото ви съзнание се опитва да подреди всичко това, което представлява преживяванията и състоянията, които имате. И когато сте наясно, вие сте много спокойни. И в човешкото познание има една посока, която се нарича наука и която си мислим, или поне повечето от вас си мислят, че е единственият начин, по който можем да си обясним света, но тя не е. Имало една друга традиция и тя съществува още от древността, която се нарича алхимия, която се опитва да ни обясни невидимите неща. Защо? Защото всъщност още от биологията в училище си спомняте, че ние имаме много малко сетива и нашия свят като възможност за възприятие и разбиране на света е много тесен. Ние възприемаме адекватно с нашите света, с сетива и разум, някъде между 3 и 5% от света, значи 97% от света не е известен, защото всъщност той е невидим. И ние възприемаме, както знаете, и това, с което се занимава науката, представлява една такава дейност да се занимава с материалното. Да, но това, което знаем, че всъщност е по-голямото е по-значимо. И това, с което се занимава алхимията, всъщност сега го наричаме биофизика. Това е всъщност физиката на квантовите полета, квантовата биология и новите психологически теории за познанието, какво представлява съзнанието, какво представлява ума. Това са неща, които са общо взето до момента неизвестни или поне малко известни, но без значение на това, което го представлява науката, има изследователи, които дори не са ходили в университети и даже на училище, но които по един особен начин полето или това, което казва Вернадски, ноосферата, познанието, което съществува така или иначе извън нас, е достигнало до тях благодарение на слизането на Светия Дух. Сега ще използвам малко понятия, които са странни и не са така в устата на повечето хора, но те са работещи и все повече и повече ще видим по какъв начин всъщност физиката ще ги възприема. Основните неща, които са значими за живите структури на Земята, които са водни колоидни системи, са всъщност начина, по който те взаимодействат с енергията, която е в огромни количества около тях, и с информацията, която също е в огромни количества около тях. Тоест основната тема на това, което ще говорим сега, е взаимодействието между биология и съответно енергия и информация. Това, което ни се е случило, заради което изобщо ще ви разказвам за тези три технологии, че всъщност ние се появяваме в един свят, който изобщо не сме си избирали. Свят, който всъщност не е много удобен, защото ние по принцип сме мързеливи същества, защото самия мозък, чрез който ние осъществяваме въобще разбирането на света, харчи не по-малко от 30% от енергията на тялото. Това е много. И заради това именно и много малко количество от хората въобще го ползват за това. Повечето от хората и самото възпитание на детето, знаете, че представлява всъщност имитативна дейност. Правим това, което правят другите. Правим това, където ще бъдем зачетени. Правим това, което ще бъде гаранция, за да бъдем в безопасност, ключова дума. С появата на градовете и с появата на електричеството, всъщност, ние сме осъществили една особена терористична дейност върху себе си, третирайки водата с електромагнитни полета и помпи и доставяйки до там, където ни трябва, с налягане и в тръби. Това в природата не съществува. И всъщност, първата технология, която възстановява качеството на водата, а това за вас ще бъде особено важно, тъй като на практика вие ще работите с начина, по който водата ще разгърне софтуера на определено растение, за да може то да стане това, което е предвидено от Твореца. Понятието за хомеостаза или състоянието на здраве всъщност зависи от начина, по който
и водата, която възприема растението. От момента, в който се поставя в условията на вегетация и съответно докато даде своите плодове. Има много изследователи, които са занимавали с това по какъв начин всъщност да екранираме или да възстановим качествата на водата, след като ние сме вложили върху нея електромагнитни полета, електрически полета, магнетизъм и налягане. Всъщност от информационна гледна точка всичката вода, която ползваме, е информационно мъртва. Тоест в нея няма това, което се нарича прана, чи или жизнена енергия. Проблема става още по-сериозен с това, че всъщност ние тази вода я изагряваме тогава, когато искаме да получим топла вода, или за циркулационните системи, с които се отопляваме, или за системите, които ползваме за къпване. И никой не ни дава отговор на въпроса с каква вода трябва да пием, с каква вода трябва да се къпим. Ние просто отиваме на места и ползваме на готово това, което вече не има правилно, без да мислим правилно, защото го правят другите. Тесло не дава ориентир, като казва, че за да разберем правилно Вселената, трябва да мислим в понятията честоти, вибрация, енергия. Но някой да му става ясно за какво става въпрос? Не. Да? Какво означава това? Малко по-късно, през 30-те години, се появява един изследовател, който се казва Вилхелм Райх и който е откривател на така наречената оргонна енергия. Райх показва и установява, че всъщност материалите, които са с неорганичен произход, металите, отразяват жизнената енергия, а органиката или неметалите я акумулират. Грандер се появява в Австрия, това е един изследовател, който е в Австрия, роден в Тирол, и той изследва огромно количество водни проби, от еталонни проби вода, от извора на различни реки, на езера, на свещени места, където има изникнала вода. И всъщност установява, че тези места се приличат по едно единствено нещо, по информационната структура, която водата там има. Като цяло, вие знаете тази структура на водата, че тя всъщност се състои от микробиология, от някаква химия, веществата, които я съставляват. Но най-важното нещо всъщност за водата, за което не е популярно да се говори днес, е физиката на водата или начинът, по който водата принася информация. Дали тази вода съдържа определена информация. Може би сте чели и виждали снимките, които прави Масава Емото с кристали. Ако напише на една бутилка, примерно Адолф Хитлер, тя не образува кристали, а съответно, ако напише майка Тереза, се получават идеално кристални форми. Чували сте сигурно понятието фрактали. Това са структури, които всъщност съдържат информацията на по-голямото цяло. Ние сме също така, както и всички живи растения, животни и хора, сме такива фрактални структури. Водата може да бъде променена, както установява Грантер, по много начини. Както вие знаете от ваши опити до сега, тя може да бъде променена с химическо въздействие, с електричество, може да бъде променена и с кристали, както ви е известно, хомеопатията го прави това. Може да бъде променена, обаче резултата какъв е? Имаме ли цялостен начин на възстановяване на водата, там където я ползваме, на края на чешмата или в резервуара малко преди да се сложи препарата в пръскачките, там където вие ще ги ползвате или вашите клиенти. И всъщност той е странен антиролец, всъщност има на базата на неговите експерименти с начинът, по който електричеството и магнетизма или високите честоти влияят върху водата. Той има две открития. Едното откритие е откриването на информационната вода, т.е. той на базата на една изворна високопланинска вода, третирайки я със съответно един високочастотен магнитен генератор, получава една течност, същата тази вода, но тя вече има едно качество. Това качество е да променя всяка течност безконтактно като себе си. Тоест неговата вода, ето тук вътре примерно, това е устройството, което ползват
земеделците, като си го слагат в резервуарите или в пръскачките, това е отопяемите устройства на Грандер. Неговите устройства нямат нищо друго, освен такава информационна вода вътре. В проточните устройства или в циркулационните тази вода, виждате, е разположена в червените кухини на устройствата и тя не контактува с другата, която минава по предния, но променя драматично. Първото, какви са положителните промени вследствие на прилагането на тези технологии? Първото, всъщност най-важно, е свързано с това, че тази вода повишава до 60% разтворимостта си. Това е особено важно във връзка с, особено при растенията, при животните и при хората, във връзка с въобще усвояването на жизнената енергия. Тази разтворимост променя и качествата на минералите, които са във водата, т.е. влияе върху химическия състав като нещо, което се възприема, усвоява на клетъчно равнище. Пример. Да кажем, имаме повечето от 80% от водите в България са твърди, което значи, че имат голямо съдържание на калциев карбонат или така наречения борове, както имаме и тук в Варна, знаете. Това представлява един грандиозен проблем, който е свързан с най-малко с дискомфорта, който се създава при смесителите или крайните устройства, където ползваме, тъй като те се запушват. Това също важи и при земеделците при каповото напояване, защото дюзичките на каповото напояване също се запушват. Когато се ползват устройствата на Грандер, водата променя популярния съществуващ калцит, който прави тези запушвания, в органичен калций, в арагонит, защото всъщност калциевия карбонат съществува в две форми. И този арагонит вече е усвояван на клетъчно равнище, тъй като той е в ионна форма и става част от водата. Примерно при борала, който доцента Любчев предния път ви обясни подробно, ние ползваме там устройството на Грандер преди да могат да се смесят съответно продуктите, които. По този начин първо продуктите стават много по-трайни и съответно те се усвояват мигновено. Тоест това, което установиха и земеделците в тяхната дългогодишна практика с технологията на Грандер в България, е това, че те ползват много по-малко продукт. До 35-40% по-малко продукт, а той много по-ефективно се усвоява. Той не е малка цифра. Другото, което е, когато водата е витализирана, ревитализирана, както казва Грандер, това е негов термин, тогава всъщност продуктите стават много по-трайни. Говоря за продуктите, които са свързани с човешка употреба. Това са храните, съответно това са препаратите, които ще бъдат използвани, които са дошли, произведени, транспортирани и мощно изложени на електромагнитни полета. Тоест, технологията на Грандер изчиства негативната информация от всяка течност. Изключително важно. Още по-голямата драма е свързана с отоплителните системи, защото виждате скосвани пълни радиаторите. Никъде в природата водата не върви затворена в затворени контури и да бъде нагрявана. Това предизвика появата на термофилни бактерии, по същия начин, както и всъщност сега на практика всички строители слагат пластмасови тръби и за топла и за студена вода. Ама пластмасата е топлоизолатор, както е известно от физиката, и всъщност топлината иска да излезе, когато включите крана за топлата вода на душа от бойлера. Но ние даваме възможност. Веднага се появява слой от термофилни бактерии, вие се къпите с тези бактерии, съответно кожата, която е най-големия ви орган, тя се запушва или там се инфилтрират други работи, които не трябва да са там. На всичко отгоре ВиК ни доставя водата с хлор, активен. Това ви е известно, предполагам. Но ние пък се къпваме с детергенти, защото правят така всички. И всъщност въглеводородите, които са от сапуни и шампуани, се смесват с хлора и се получават неразградими съединения. Тоест, ние се обричаме на това всъщност кожата ни да не бъде по-пропусклива или да не може да диша. Помислете си просто какво се случва от тук нататък. Сега това, което може да се обобщи, естествено, освен на приложение в земеделието, Грандер има и приложение за здраве, това е особено важно. И особено ефективни са тези подложки, които е направил той от Бързан, в които има медна спирална тръбичка с така информационна вода. Това действа моментално за пикосекунди на всяка една течност, която е поставена отгоре, има диаметър на действие към 40 см
и се ползва много ефективно по отношение на витализация на всякакви храни и напитки едновременно. Може да се ползва и в дома, може да ползват и моите клиенти пчеларите, когато витализират храната на пчелите, някъде си там, на полето или водата, която се дава. Като странични ефекти имаме подобряване на кръвното налягане при хора, когато това се ползва от задно тело, както е известно, а също така, тъй като и много спортисти, които интензивно се занимават с спорт, увеличават пиенето си на вода многократно. Това го правят и животни, това го правят и растения, видимо, без да им е изнесена лекция. Те наистина ефективно усвояват много повече вода. Много повече вода, защото всъщност по този начин се осъществява и детокс. Тоест самото тяло само показва. Тоест, и трите технологии, за които ще ви говоря, са помощ за самопомощ. Тоест начин, по който самия организъм и здравето възстановява собствените си качества. Единственият недостатък на тази технология, ако мога така да кажа, е това, че информационен носител е вода, защото ако забравите каквото и да било устройство под 4 градуса, когато водата не е плътна, то ще гръмне, т.е. се разширява. Другият недостатък е свързан с това, че продажните устройства, специално за България, при нас са малко неприложими, тъй като нашите сгради и жилища не са предвидени за това. Тоест няма много място, но всичко отгоре ВиК не доставя водата с много механични частици, пясък, вътре и други неща. И трябва да се сложи филтър, става много сложно. Сякаш. Но няма страшно да вървим напред. Значи само на 500 км от този човек има друг, който е мислил, равно от Лохер, един германец, който разсъждава по друг начин на това, което Тесла казва за честотите и вибрациите. Той казва, ако наистина всичко е честоти, вибрация и енергия, не може да направим една библиотека на честотите на всички вещества и същества и да го ползваме по някакъв начин това. Защото, нали, да се каже нещо едно, да се направи съвсем друго. И той всъщност се сеща за Вилхелм Райх, който прави този Райх генератор. И какво прави? Той се сеща и за един друг изследовател австрийски, който се казва Виктор Шаубергер. Това е един от най-големите изследователи на водата, който е наблюдавал как, понеже е бил лесничей, и е наблюдавал как водата носи огромни, няколко стотин килограмови камъни в реката и ги пренасят, те плуват камъните. След това е наблюдавал пастърмата как се изкачва нагоре и изкачва на 4 до 6 метра. Какви сили движат и каква енергия прави възможно всичко това? И всъщност Блокер не прави нищо друго, освен технически да обедини идеите на Тесла с техническото съоръжение на Райх и той прави така наречения оргонен генератор, който касае възстановяването и витализацията на водата. Неговото устройство е много по-практично. Той виждате с големината на цигарена кутия и монтажа му представлява просто щракване на тръбата. В момента, в който се монтира, водата поема честотите, които устройството излъчва и изчиства се негативната информация. Какви са честотите, които са записани тук? Това е едно устройство, което е от нереждаема стомана. Вътре има слоеве алуминий и памук, т.е. органика и неорганика. Честотите, които са записани са честотата на кислорода, като най-важен елемент, свързан с управление на водните половизни структури и на здравето. Честотата на извора на ганг, като еталон на свръхчиста проба вода. Честотата на лимонената киселина, във връзка с калциевите структури. И определени други честоти, които се излъчват като хармонична и затова устройството е свободна енергия. Няма нужда от външна енергия, за да работи. То работи практически вечно. Имаме устройства, които вече работят 47 години. Технологията е патентована и за първи път показана през 1980 година. И наскоро чествахме 47 години от това. Смисъла на устройствата. Смисъла на устройствата се състои в същото, което казахме и за технологията на Грандер. Те са конкурентни като технологии, но технологията на Блокер не работи с магнетизма, както е при информационната вода на Грандер, защото Грандер е магнитен генератор, работи с технологията на етера.
Тя е много по-универсална, затова защото начинът, по който се записват определените честоти или по библиотеката на честотите, се записват с една много мощна система, която виждате и висока над 40 метра, и отдолу се слагат съответно нещата, които искаме да запишем като информация. Смисъл на технологията е в това, че тези вещества, които са сложени в устройствата, са записват единствено върху кристалните решетки на определени метали или минерали. Подобренията ги виждате, когато се сложи устройството, дали ще бъде за домашно или индустриално приложение, няма значение, то започва мощно да чисти калциевите структури, които са запушили тръбите, без значение дали са метални или пластмасови, изчиства съответно микробиологията и прави същото, подобно на другата технология, а именно повишава разтворимостта многократно на водата и нейната усвояемост на клетъчно равнище. Той не спира до тук обаче и продължава напред, като записва честоти върху кристалните решетки на минерали. Кои са минералите, които са решаващи за земеделието? Той избира доломита и меласата. Съответно, използването и употребата в земеделието се свежда до всичките цикли на вегетация на растението, от третирането на семената с доломит. Тук става въпрос за микроколичество. Той нарича собствената си технология по отношение на земеделието техническа хомеопатия. Значи тук се говорим за съответно 30 до 40 грама на декар продукт, който се смесва с витализирана вода и съответно водата пренася, подобно на DVD, съответно честотите, които са необходими за растенията. Подобренията са в посока активиране на съответно живота в хумусния слой в почвата, по-добро хумусообразуване и всъщност създава се това, което се казва на български, не знам дали е дума, милион, т.е. самата сфера, самия почвен космос като виталитет, става едно много могъщо енергизирано цяло. И съответно нямаме, разгръща се мощна софтуера на растенията, нямаме плешивина в полето. Каквото се сложи, такова се пониква. Съответно имаме схеми, които са допълнително, който проявява интерес, може да се влезе в сайта и да ги види. За различните растения имаме различни схеми на прилагане. Имам вече над 3 години в България опит с тази технология, специално в земеделието, точно с прилагане на хомеопатията, с много добри резултати. Значи до 30% по-малко пестициди и хербициди се ползват, установиха земеделците. Те са хора, които си правят добре сметката. По същия начин и при животните, само че тук информационният носител не е доловит. Примерно е калциев карбонат и някои други кристали. Тук се слагат също микроколичества. Виждате, общо взето грам на 100 кг живо тегло. По същия начин той отива и в дома, т.е. начинът, по който ще пием вода или се приготвяме храните. Информацията той записва на тези подложки директно върху кристала на целулозата, защото знаете, че целулозата е кристал. Съответно, тук са записани честотите на кислорода за напитките, а тук е честотата на глутамата, това е неговата подложка за храни. Естествено има и такива, които са за това вода да пием, примерно когато пътуваме или когато сме на училище. Това е записано върху кристала на тази бутилка на стоманата. И съответно, даже има и козметика, която е свързана с записването на определени честоти. Силата на профия е свързана и с това, че той измисля начин, по който благоприятства електрическите полета, защото ние пак така необмислено сме затворени в фарадеевите ковчези на електрически вериги в стените на нашите жилища или на местата, където работим. Електрическите полета обаче са много отскоро около нас и ние нямаме биологична адаптация. Те са абсолютно вредни.
С този винкел, който се слага на електрическото табло, се прави така, че се създава енергиен паскул и невъзможност да електрическото поле да създаде резонансна реакция с клетъчната и вода. Цялата ни Земя е опасана с така наречените решетки на Хартман и Кюри, т.е. на 2,5 метра има съответно линии, които застават една срещу друга и организират една мрежа, която е геопатогенна. След това ние почти никога не гледаме какво имаме под местата, където живеем. Има ли течаща вода? Има ли някакви кухини? Течащата вода е мега вредна по отношение на здравето на хората. Защо? Защото водата е дипол и тя създава резонансна реакция с нашата кръв, която е носител на желязото, чрез хемоглобина и съответно се получава еритроцитна агрегация, т.е. кръвта ни става много плътна, с много силен вискозитет. За да разрешим тези проблеми, защото горе ние сме направили блокове, където всъщност наличието на канализация и на вода, която се разнася по етажите, създава всъщност геопатогенна мрежа. Това може да бъде разрешено с това устройство, което се нарича хармонизатор, като съответно то, освен че извършва екраниране на тези геопатогенни зони, създава и хармонично пространство около себе си. Това може да бъде проверено. Ще кажем после как. Но най-опасната технология, за която никой не говори, не знам по какви причини, с която се занимаваме вече над 20 години, е свързана с най-невидимото, което най-много ни вреди. Кое е това? Това са електромагнитните полета, които са в джобовете ни. В момента честотата на излъчвателната станция на 5G мрежите са над 350 ГГц. Това е честота, която директно влияе върху светлинното ни тяло. Може би си спомняте от физиката, че всъщност ние освен физическо тяло имаме още няколко тела. Даже много, още 6. И те имат електрическа, етерна, магнитна, електромагнитна природа. Ако сте се зачитали в изследванията на китайската медицина, ще видите, че там човек притежава така наречените меридиани. Ние сме електрически същества, защото всички команди за производство на нови клетки стават по електрохимичен път. Начинът, по който работи системата ни с жлезите за вътрешна секреция и мозъка, нашата памет, зависят изключително много от това в каква среда сме потопени. И какво става сега? Значи от 120 години имаме електричество, от 20 на години имаме обаче електромагнетизъм в мега форма. Тоест ние сме потопени в електросмог. Има доста технологии, които могат да екранират тези и да ни помогнат, но те са свързани с заземяване. А ние няма как да ходим постоянно с нещо, което да заземява. На всичко отгоре, както забелязвате, ние пак сме възприели начин да не ходим боси, да ходим с екраниращи обувки, с които всъщност акумулираме огромно количество статично и друго електричество в тялото си. И затова се разболяваме. Когато се появяват тези техногенни полета, които са около нас, значи можем да открием в едно жилище до 25 такива източника, а дори вие да нямате, ако живеете в структурата на сграда, където живеят други, те имат. Тези източници те влияят драматично без значение на стени и без значение на природата и вида на материалите. И те директно влияят върху качеството на нашия живот, съответно здраве. Но най-важното, което е свързано с това, че те променят нашата кръв. Кръвта, както знаете, е един от основните критерии за здраве на човека. При неравновесно състояние, знаете, че първото нещо, което се изследва, е кръвта. Кръвта, която отива в мозъка, обаче не е същата, каквато е в физическото тяло. Мозъка има филтър, който се нарича кръвномозъчна бариера. В момента, в който сме в състояние на електросмог и нямаме защита, всичките метаболити от физическото тяло, чрез кръвта,
отиват в мозъка. Тоест ние вече не сме чисти. Кръвномозъчната бариера е само едно от нещата, върху които се влияе. Жлезите с вътрешна секреция са особено важни, защото те имат полево взаимодействие, особено връзката епифиза, хипофиза, хипоталамус, и свързана с нашата адекватност и с това по какъв начин вземаме решение. Всъщност, Регат е името на една технология, чието откривател се казва Гюнтер Касер. Технологията е швейцарска и може да екранира различни диаметри от действие на електрическите електромагнитни полета, които се излъчват от източниците на електросмог. Те го правят благодарение на минералите, които се съдържат в устройствата и съответно благодарение на начина, по който са конструирани устройствата. Те са изключително практични, затова всъщност, защото резултата го виждаме веднага и го усещаме веднага. Нека да не забравяме, че всъщност ние, човешките същества, какво сме? Ние сме състояние. Това, за което пленуваме, е да достигаме състояния и това, което всъщност представлява нашето битие, представлява всъщност динамика на определени състояния. Експериментите, които сме правили тук, са много значителни като нагледност. Виждате, че съответно вода, която е структурирана по пирамида, прави идеални кристали. Това е наша специална методика на Иван Тодоров, радиестезист от София, който може да гледа на микроскоп увеличен до няколко хиляди пъти водни капки и се вижда, че водата прави идеални кристали. Когато е сложен до лаптопа, тези кристали изчезват. И когато сложим чиповете на лаптоп, които са на Рейгард, съответно те възстановява качествата си. По същия начин, примерно, това е кръвта на кръвна капка, която е взета от водач, който е карал в градския трафик в определено време, без да има някаква защита. Съответно, тя е с така наречената еритроцитна агрегация и съответно, когато кара с такава защита, виждаме резултата е съвсем различен. И това вече е визуално какво представляват устройствата. Те представляват различни видове чипове, които са с 1 метър диаметър на действие. Съответно има такива висулки, които се слагат на тимуса. И съответно 2 метра са картите и нататък имаме мобилни устройства и много по-големи до 60 метра. Задачата е просто, знаейки, разбирайки тази технология, в зависимост от динамичния стереотип на всеки да си подбере някакво устройство, за да може да бъде защитен, защото никой няма да ме защити, ако ние не се защитим сами. Или, както се казва в една моя любима книга, проблема на давещите са и проблем на самите давещи са. Това беше въпроси, ако имате с радост.